Нали някой трябва да го пази това? Чакай се, какво си там мошка? Нещо пита да дойде. Това пък тук не ти? Чак сега не Да, би трябвало, да. Айде. Белезен и марки или бяха твоите или не? Ари, да. Удар. Браво, браво. Как се разминеш така? Айде, майко. Тук май всеки за това се върти като гледа. Да. Браво, Карам да шиеш мрежа. Утро дойде, že бегаш на бърбацата. Да помага. Взимай какво. Браво. Искай Васко, искай! Пас? Айже. Браво, браво. Аре, Желе. Нещо много стана тук. Много се, трябва да се отвори. Браво. Карам трева, тук терен, трева, стадион. Не ми играй, Браво, бе, браво, бе. Айде, наша. Наша Саба, честно. Тръгват на контрапълни стоп. Седи на форма вишни. Какво да вкараш в един бой? Да има некъде да мога да набират. Браво, Кико, браво. Не мърда, виж. Си гледа. Ай, браво, Васко. Луко да отпадат на финал на Балкан, това на Банско. Кой лук? Да, от работнички. Това значи, че ние сме първи. А Левски вид ли? Не се играе. Браво се. Аре, Васе! Браво. Аре, Бошко. Браво, Бошко. Взимай. Аре, Васе. Бошки, браво. Гони сам. Желе пред него си голям върс. Абеле! Айде играй, момче! Няма на Нищо, кой, нищо, той си нищо. Дай кардашно да играе. Вие как това те го изолирате? Айде, манка.
Сам. Големия пръст. Майче иска смяна, ама ще тренираш с вече не бъдеш. Не може, няма да отпити, защо да излизате напред на никога. Че пак се става контра. Идеално, няма той си преценява веднага свободно, че е нормално За умило на рукова. Браво, Барайчев, давай, момче. Давай, Мале, ама пипна се. Кидай ти купа. Дай главе, майка. Браво, Иван. Evo, това Васил. Ще му се играе. Те паля, бе. Три калци не можа ние един. Направи някакво съчетание. Малко. Измести. Браво, бе. Това не мичо, не знам. Мацката леко е. Айде бе, ей! Ама сега че го вижте, сега го загледа градако на Ираков, че нищо стана. Не го има център. Да, бе, си така. Не, бе, така цъкни. Те са много. Не, там имаше. Не, са всички само най-същи трени. Аз съм мисля, че една си не обичате. Браво, браво, браво. Изпрати, да ги поръчвам ли, какво да правя? Номера на рамата, ако искам Да прати парите у нас, да прати парите у нас. защото са... Ще дойдат или днес или утре, ако ни поръчаме сега. Не са ги дати или утре. Ама поне са три модела излизат. Айде влизи, по-навътре. С номера на рамата. Ами пусни на Viber. Пусни го на Viber. Връщай, Йордане, връщай! Браво! Кой иска? Хванете му! Искате, искате. Иване по крилото, Иване по крилото. Браво, бе. Ех, няма да мога да стигна. Тонка, влез, бе. Влез да Павел отзад. Можеш, момче. Браво. Браво, Тонка. Нищо, Тони! Супер, дай желание. Правят, бебе, Браво! Парете двамата! Отваряй му, отваряй му. Тонка, Взимай я! Чисто стане, браво! Дай, Марти, дай! Тръгвай, момче по крилото! Да, но е! Добре го падал. Добре, той беше изненадал.
Да, беше го измислил. Много правилно го направиш, от вратаря беше не знам, Излезе. Да. Ти момиче се не обаждай. Ти Сладорано не се обаждай. Принцеса на руснаците. Ай, взимай! Взимай! Виж, бе, кажи му браво, да не го такова. Не, браво. Ама мора да има бухта по обратно, бе. Ти зад Кристина си. Няма начин. Значи вътре сте 9. Не, кара да играе целия кръг. Тук да, вие са направили две групи си не са. Кристияне! Да им как се разхожда. Абе, ей! Браво, бе, момче, давай, давай. Браво. Айде, Айде, Кико. Кико. Айде, Кико, Кико. подавай. Браво, Кики. Забави се. Ако толкова се съвлече и ще много си съвлече от Кико и готов за... Той си готов с друг път визит. Той им каза да се съблекат между. Да. Той им каза на всичките. Дело и съблечен. Пао и всичко. Съблечен? Той не влезе от Айде, червените. момче. От червените е готов да помогне. Тук се подава. Айде пак ти. Тони да няма биеш бил там, че 7 мега. Сега минал десен бек, лево крило и до мега. Схемата направо се обърна. Стъпай, здраво! Дойде по друга сезона. Играй. Браво, Ванко. Браво. Айде, Марти. Ех, Марти. Бек. Взимайте я. Дай. Браво, Иване. Айде, малко по-трудно локото. Айде, моля ви. Вече пусто. Тихо, Беля 2. Тихо. 3 ли? Вози, карай се малко. Не, 3. Че не се чува. Първата е бела. Го на пече, той стоя Ацо. И не съм Вози без отделна кола ли сте? С 4 коли. Ама 3 човек. 4. Играят ми тук някакъв. Айде, Иване! Гола! Иване, не! Абе, що оставаш, бе? Браво. Тук се иска течни. Те трябваха джанка да ядат. Айде, момче. Айде са. Айде, подай папка. Абе, ще направи крива, ще направи тъпче. Там бе, пешаш с кой до... А така. Кире, взимай го при теб. До колата ще ходиш пеша. Кире, айде да те водим с нас, утре ще докарам. Ба няма го докараме въобще, хората. Кладенец. Хората ще почерпат. Немате с тия ярета, бате, какво ще правим? Айде, и тръгвай. Кире, сега за риба има риба. Тръгвай да видиш утре, като докарам, не мога говориш. Става студена ракия. Не, бяло винце с рибката. Няма време. Ех, браво. Идеално. Само и първа. Иване, по крилото си застани. Браво, Застани си в Яче, крилото, браво. бе. Дай за садата гледай. Подай. А не, не са Само е при пария само. Те се запалиха явно. Осъзнял да Да, бе. И... Да, моята Анастасия може. Как помниш? Браво, бе, Тонка. колко видите? Важно право да позиционирам. Не, седем. Значи за карате. Застани си по крилото. Царе. Отборите да чуят Много. Виж колектива, дева, виж как си го казвам няма. Абе, дръпни са надясно по крилото, бе, момче. Абе, дръпни са тук в зоната си, бе, какво забил центъра.
центъра, какво правиш при Марти? Браво, бе, Тони. Няма кой да й помага. Може да направи, има Те се сбори пред се. Хубаво е, че... Не, също. Давай. Йоги, аз ще ми с главата, да ти веднъж. Сега Ама не вътре, можа. бе, къде сте? Да няма пряк свобода да вървим. Да е перфектно. Толкова скоро не сме изпълнявали нищо. Нервират ли тия бедера път толкова слаби беха, че направо за получим? Не мога да Айде сами. Марти, бе. Не, сега си я подават много по-бой. Браво, Ваня, браво. Центрира. Добре, с левия, добре. Следва да работим с него. Да не пада топката. Браво. Се радвам аз. Някой да иска. Браво, Ванка, браво. Сам можеш, защо е намери? Беше на перфектно. Браво, Кики. Бориса. Правилно? Да бе, разбрах бе, добре бе. Ей ти, ако може за вчера, аз ти звъним, какво да правим, да ги поръчвам ли, да ги не поръчвам ли, ти няма да звънеш сутринта ми, сега ще видим, ако може за днес. Айде. Манка, после на дай тази топка. Ивана, ела си тука. Ивана, ела си тука. Ивана, ела си по кривото, бе. Айде, бе! Браво, вратар! Стани по кривото. Пред топката ни не стане! Пред топката ни! Знаят правилата. Развали въздуха. Той не прицелно. Нека вкарат и лопата на глас. Абе, още не застане на стената там, бе. Той трябва да е непряк свобода, не може да е. Кардашев, ако извадиш, брате, Веса тук има свободен, долу, лево, свободно, глед. Не са път, това не може да я вкара там. Това си там биви, не може, ти го гледаш от тук, стената си е покрил, той си знае. Вижте от другия в стената. Това да не са професионалисти. А момиче, Анастасио. Това е на първо века, брат, да ти сега ще лишиш децата, как си играят. Давай бързо. Ванка, давай, баце, давай. Айде бе, тръгни по кривото, бе, момче. Марти, Дай на Марти, отдай. дай тръгни! Тръгни с него, тръгни, не стой тук. Ама тръгни, не викай, Иване, ама тръгни! Иване, тръгни, не дигай тия ръце само. Вади на дуспата. Айде! Браво, Марти, браво, бе!